С вас отново е нумеролог Розалия Скалбатис. Както обичайно съм ви подготвила кратка обща нумерологична прогноза според зодиакалният ви знак. Благодаря на всички, които ни подкрепят. При желание може да последвате канал Tarot и оставите коментар, а за по-детайлна и лична информация контактите ни са в описанието под видеото. И така, нека започнем. Ноември 2024 ще бъде доста по-различен от предният месец, но това за всички ни ще е само от полза. Сега мнозина ще имат възможност да си починат добре. Ноември е идеалното време за рестартиране на организма. След напрегнатият период си позволете да се отпуснете и попълните енергийните си запаси, за да се насладите на приятни моменти. А какви удоволствия ви е подготвил периода, нека разберем заедно. Овен. През ноември за овните е добре да се концентрират върху личния си живот. Възможността да следвате сърцето си в този месец ще бъде от полза. Емоционалните овни бързо ще намерят съмишленици за забавление. Ритъмът на живот в началото на периода ще бъде натоварен с толкова много нови идеи, че нищо чудно да се объркате. Ще трябва да сте умерени и да спрете на време. Възможни са промени в деловата сфера. Към средата на месеца конкурентната борба може да се изостри и да се превърнете в жертва на интриги в колектива. Вършете си задълженията както винаги отлично и разчитайте само на себе си. Що се отнася до усещането за благополучие, ще сте пълни с енергия, а пикът на най-голямата активност ще настъпи на 15 ноември. След 20 ноември животът на овните ще започне да се променя в напълно друга посока. Положените усилия започват да дават резултати. Плановете придобиват реална форма. Есента е време да се погрижите и за здравето си. Смяната на сезоните може да ви окаже влияние. Обърнете внимание на профилактиката и избягвайте прекомерните натоварвания. Възможни са главоболия и стоматологични проблеми. Обобщавайки резултатите от ноември, чувството за хумор ще ви бъде много полезно. Все пак ще има защо да се похвалите. Месецът ще премине ползотворно. Успехът в кариерата ще е очевиден. Пожелавам ви благодатен ноември месец, а за лична консултация контактите ни са в описанието под видеото. До скоро! Телец. Потока от събития през ноември ще завладее телците и ще ги подчини на своите интереси. Понякога ще трябва буквално да се разкъсвате между семейството и работата. В професионалната сфера могат да се появят всякакви изненади. Ще се засили вашата интуиция, а способността да четете между редовете ще ви позволи да водите преговори на всякакво ниво. От 16 до 25 ноември нумероскопа ви съветва да оставите амбициите си у дома, за да не ви изиграят неприятна шега. Възможно е да нямате достатъчно енергия за мащабни проекти. Затова е по-добре да ги отложите за по-късно. Домашните дела ще ви носят удоволствие. Дребните ремонтни дейности и обновяването на интериора ще вдъхновят креативността ви. Като цяло след 15 ноември е добре да се погрижите и за здравето си. Малките неразположения може да са сигнал да преразгледате начина си на живот. Самонаблюдението и уединението ще са ви от полза. Може би в вътрешен монолог със себе си ще можете да стигнете до интересни заключения. За да обобщим, не забравяйте, че вашето постоянство и увереност ще помогнат да преодолеете всякакви пречки и да постигнете желаните цели. Пожелавам ви благодатен ноември месец, а за лична консултация контактите ни са в описанието под видеото. До скоро! Близнаци. Месец ноември за вас, близнаци, е предназначен да успеете най-после да свършите онези неща, за които все не ви е достигало времето. Такива дейности ще ви доставят много повече удоволствие, отколкото изпълнението на глобални проекти. Във втората половина на месеца ви очакват доста социални събития и късмет, особено ако работите с някого в двойка. Няма да ви се налага да пестите пари, но няма и да ги имате в изобилие.
По това време на ноември бъдете бдителни, възможна е измама при извършването на плащания, търсене на услуга или изготвяне на документи. Ситуацията е съвсем разбираема. Колкото ще получите, толкова ще похарчите. Препоръчително е да използвате само доверени източници и ресурси. За да не попадате в финансов капан, може да си потърсите и допълнителна работа. Вашият чар и общителност ще ви помогнат лесно да се сприятелите и дори да намерите обещаващи бизнес партньори. Все пак бъдете внимателни с думите и действията си, защото от това зависят бъдещите ви взаимоотношения. И ако не сте могли наскоро да се похвалите с щастлив семеен живот, то в края на ноември съдбата се готви да ви поднесе приятна изненада. Постигналите хармония двойки може да стигнат до решението да имат дете или закупят нова придобивка. За свободните представители на знака, номероскопа съветва да имат търпение до средата на ноември. Вероятно ще бъде възможно да се направи компромис и се възобнови прекъснат романс. Краят на ноември показва хармонията, настанила се в душата ви. Що се отнася до здравето ви, то ще бъде в най-добрата си форма. Можете да си позволите по-активен начин на живот, но не забравяйте да подсилвате имунитета си с витамини. Пожелавам ви благодатен ноември месец, а за лична консултация контактите ни са в описанието под видеото. До скоро! Зодия Рак. През ноември месец енергията и ентусиазмът, образно казано, ще се леят от знака Рак с пълна сила. Работоспособността ви ще бъде на висота. Може да насочите този живителен поток за себеутвърждаване, разбира се. От вас зависи да решите дали да бъде в творчеството, любовта или кариерата ви. Месецът ще донесе възможности за пътуване, пикник сред природата или, както споменах, някакво кратичко пътуване няма да ви позволят да скучаете. Деловият живот в началото на ноември ще бъде интересен и натоварен от поредица събития, срещи или консултации. Естествено, не бива да се претоварвате, въпреки че организмът ви може да се справи с липсата на сън за известно време. Все пак обърнете внимание и на балансираното хранене и на пълноценната почивка. Този месец може да се появи нов стимул за вдъхновение за знака Рак и на вълната на обществения интерес да влезе в нова връзка. Хора от миналото също внезапно може да напомнят за себе си. Установените вече двойки ще получат втори шанс. През този период чувствата надделяват над логиката, а интуицията играе важна роля при вземането на решения. Пикът на емоционалност настъпва на 15 ноември. За някой от вас в средата на месеца картината може да бъде леко засенчена от финансов недостатък, но не се разстройвайте. През последната седмица на ноември ситуацията ще започне положително да се променя. Благодарение на вашето търпение и упоритост ще успеете да се справите и с това. Дори ви се откриват добри възможности в сектора на недвижимите имоти. Ще възникне изгоден вариант за подобряване условията ви на живот. Пожелавам ви благодатен ноември месец, а за лична консултация контактите ни са в описанието под видеото. До скоро! Зодия Лъв. С настъпването на студеното време, липсата на любов е особено остра. Умората и намалената мотивация през ноември ще напомнят на знака Лъв за важността на човешките взаимоотношения. Това е и чудесна възможност, ако може да укрепите роднинските си връзки. Комуникацията в началото на месеца ще бъде напрегната. Склонността от преувеличаване може да доведе до изостряне на ситуация. Препоръчително е да се откажете от участие в важни преговори, дори посещението на развлекателни събития може да се превърне в проблем. Най-доброто и комфортно място по това време е у дома. Именно тук ще се развият основните събития за вас. Това може да е и добър момент, за да приведете дома си
подходящ вид. Някои от семейните представители на знак Лъв ще трябва да преминат изпитание за вярност. Опитайте се да контролирате страстите си, скъпи лъвчета. Животът трябва да носи радост, а необвързаните от вас са решени да го живеят интересно, без да губят и минута на празно. Дързайте разумно, представители от знака Лъв. Преди да покорите кариерни върхове, създайте солидна основа и се обградете с верни съмишленици. Не се захващайте с нови проекти или големи промени преди края на месеца, е съвета на номероскопа за вас. Просто няма да имате достатъчно енергия и ентусиазъм. Затова по-добре се наслаждавайте на общуването с любимите си хора. Но в края на ноември започнете да действате и колкото по-активно, толкова по-добре. Ситуацията ще се стабилизира, конфликтите ще останат в миналото, което ще се отрази положително на настроението ви. Късметът ще бъде на ваша страна. А за какво да го използвате? За професионални постижения или сърдечни дела решавате вие. Можете обаче да опитате да го направите и на двата фронта. Пожелавам ви благодатен ноември месец, а за лична консултация контактите ни са в описанието под видеото. До скоро! Дева. Ноември ще донесе на девите значително влияние върху обкръжението им. Месец преди краят на годината, семейството и приятелите ще запълнят живота ви с личните си проблеми. Така че искате или не, ще трябва да се потопите напълно в организацията за решаването на въпросите, които ги вълнуват. Вашата подкрепа и способност да успокоявате ще бъде особено ценна през този период. Още в първите дни на месеца ще има доста желаещи извън близкото ви обкръжение да се срещнат с вас. Комуникацията ще донесе много информация. Вашето мнение ще има голяма тежест и хората ще се вслушват в съветите ви. Благодарение на вродената ви наблюдателност ще преценявате и предлагате бързо ситуации и решения. Към поредицата от срещи са възможни и кратки, но много важни пътувания. Номероскопа ви препоръчва да бъдете внимателни по пътищата и по време на шофиране, особено от 1 до 4 и от 29 до 31 ноември. В средата на месеца проверявайте повторно всяка информация, включително рекламни оферти. Може да се окажете беззащитни пред нападки и интриги, но ако шефът ви поверява най-трудната работа, означава, че ви вярва безусловно. Напредъкът в бизнеса ще дойде след 15 ноември. Тъй като ще имате желание да сте на публично място по-често, е препоръчително да планирате посещение в салон за стил и красота. А други от вас ще изберат да насочат енергията си към семейни почивки и пътувания до красиви места. Пожелавам ви благодатен ноември месец, а за лична консултация контактите ни са в описанието под видеото. До скоро! Зодия Везни. Ноември ще бъде месец на хармонично съчетание на професионален и личен успех за везните. Дипломатичността и желанието ви за справедливост ще ви помогнат в бизнес и лични отношения. Каквито и проблеми да възникнат от 16 до 24 ноември, се опитайте да ги разрешите точно по такъв дипломатичен път. Благодарение на активната работа ще можете да разработите план за действие, който ще ви позволи да постигнете много, макар и не веднага, но до края на годината. Паричните потоци през първите дни на ноември ще бъдат стабилни, което ще се отрази положително на настроението ви. Но не се поддавайте на изкушението да харчите безразборно, а оставете нещо на страна за черни дни. През месеца ще жадувате за новости и ще искате да сте в постоянно движение. Повишение в службата и увеличение на заплатата ще бъдат като закъснял неочакван подарък за рожденият ви ден. В личните взаимоотношения ще успеете да създадете силни и доверителни връзки.
Приятни изненади ще имате около 15-20 ноември. Някои от вас ще имат желание да посетят роднини. Дори краткото пътуване ще ви помогне да се разтърсите и да се заредите с положителна енергия. Чувството ви за хармония и баланс ще ви позволи да намерите време за себе си и за своите хобита. Като цяло, месецът е благоприятен. Пожелавам ви успех! За лична консултация, контактите ни са в описанието под видеото. До скоро! Скорпион. През ноември Скорпион ще е най-уважаваният знак на зодиака. Неговите представители внимателно ще следят за образа си. В началото на месеца ще може да разчитате на благоприятно стечение на обстоятелствата в сферата на своите бизнес интереси. Финансовият въпрос ще стане още по-важен, тъй като ще възприемате харченето като част от своя бизнес имидж. Ако досега не сте имали възможност да ви забележат, то през ноември всичко може да се промени. Ще започнете да привличате другите към себе си, показвайки своите таланти. Може би вашият най-добър час е ударил. Очаквайте комплименти и аплодисменти от приятелите и семейството, а от съдбата – изненади. Сред приятните моменти на ноември трябва да се отбележи състоянието на лека тайна любов, която ще стопли емоционалната аура на скорпионите и те могат да се размечтаят и прекалено да станат разсеяни. Това обаче няма да доведе до близки отношения. Месецът ще ви донесе и силна жажда за знания и дълбоко потапяне в интелектуални изследвания. Отличната памет ще ви позволи лесно да усвоявате нова информация и успешно да се справяте с сложни задачи. Физическата активност обаче може да не е толкова ефективна, колкото обикновено. Струва си да обърнете внимание на храненето и избягвате преяждането, за да не претоварвате храносмилателната система. Пожелавам ви благодатен ноември месец, а за лична консултация контактите ни са в описанието под видеото. До скоро! Стрелец. Не се поддавайте на изкушения през ноември. Фокусирайте се върху себе си и желанията си. Още в началото на месеца ви очаква интензивна вътрешна работа. Ще успеете да преодолеете психологична травма и се отървете от негативни емоции. През втората половина на ноември финансовите дела на Стрелец ще се подобрят значително. Ще искате веднага да похарчите печалбите за подаръци. Това е хубаво нещо, но е по-добре да не прекрачвате границите на разума. Ноември е идеалният месец за почивка на психиката ви от постоянния поток информация. Подарете си релаксираща ароматерапия или акупунктура, а защо не и разкрасителна процедура? Между другото, положителните външни трансформации ще направят знака Стрелец по-спокоен и приятен за общуване. Ще започнете да се държите по-активно от обикновено, да се срещате, да говорите и да участвате в общи проекти, от което в края на периода настроението ви ще се промени и вие отново ще почувствате радост от живота, любовта и подкрепата на вашето семейство и приятели. Как не, нали след 22 ноември стартират рождените ви дни? Честито на всички от зодия Стрелец! По това време може да създадете и нови познанства, както с интересни, така и с полезни хора. Жизнеността и комуникативността са печелившите ви козове, които ще ви измъкнат от трудна ситуация през месеца. Въпреки това, няма да е излишно да контролирате и огненият си темперамент. Пожелавам ви благодатен ноември месец, а за лична консултация контактите ни са в описанието под видеото. До скоро! Козирог.
За представителите на зодия Козирог, ноември на 2024 ще донесе благоприятна комбинация от обстоятелства по въпросите на кариерното израстване. Благодарение на приятелската подкрепа ще може лесно да установите важни бизнес връзки. Номероскопа ви съветва да се доверите на интуицията си и действате без колебание. Най-вече през този месец ще бъде оценена способността на Козирог да гаси конфликти и да организира компромисни решения, които да задоволяват и най-непримиримите участници в съвместни проекти. Творческата искра ще пламне, събуждайки желанието да експериментирате и да създадете нещо красиво. През първата половина на периода си давайте повече почивки на чист въздух, ако работите в офис. Финансови затруднения, ако имате такива, могат да бъдат разрешени от 15 до 18 ноември. Погрижете се и за собствения си имидж с помощта на вашия стилист и коафьор. През втората половина на ноември може да се чувствате по-активни и жизнени. Приливът на енергия ще ви помогне да постигнете цели, независимо дали става въпрос за спорт или за осъществяване на отдавнашни мечти. Не го пропускайте! Пожелавам ви благодатен ноември месец, а за лична консултация контактите ни са в описанието под видеото. До скоро! Водолей. Енергийните потоци на ноември 2024 ще донесат на представителите на зодия Водолей късмет във всичко свързано с работата с информация. Приоритетът през месеца ще бъде предимно в сферата на образованието, за студенти и ученици, както и учители от всички нива. От една страна, ситуацията през ноември ще бъде такава, че кариерата и професионалният ви живот ще излязат на преден план. Но от друга страна, настроението ви няма да е никак делово. Развлеченията и хобитата ще занимават мислите ви много повече от кариерата. Предстои ви обаче сериозна спешна ситуация. Трябва да загърбите съмненията, плахостта и несигурността и да запретнете ръкави. И ако в началото на периода началството и колегите са готови да ви простят неработоспособността, то в края на ноември няма да е така. Все пак трябва да се каже, че с известни усилия водолеите ще могат да реализират всичките си планове още през първата половина на месеца. През ноември вие, водолеи, сте от онези зодии, които ще преживеят трансформация в личен план. Ще можете да премахнете ограничаващите вярвания и да откриете скрити таланти в себе си. Интензивното развитие на личността ви ще доведе до необходимост от по-искрени лични отношения. Някои от вас ще контактуват активно през месеца с хора отдалеч, а през втората половина на ноември може да се организирате и пътуване. Защо не? Туризмът не само ще ви забавлява, но и ще подобри физиката ви. Пожелавам ви благодатен ноември месец, а за лична консултация контактите ни са в описанието под видеото. До скоро! Зодия Риби. Колкото и главозамайващи да изглеждат перспективите пред вас в началото на ноември, било то нови бизнес партньорства, изгодни оферти или подкрепа от спонсори, не бързайте с важните решения. По-добре насочете енергията си към завършване на вече започнати задачи и проекти. В средата на месеца от 12 до 17 ноември въздушните замъци ще бъдат подложени на сериозен тест за здравина и може да се случи някои от тях да изчезнат като мираж в пустинята. Представителите на знака Риби ще разберат това много бързо, според как се променят отношенията с партньора им. Ще се наложи да започнете по-активно да заявявате правата си. Тествайки усвоена техника, ще разберете, че сте на прав път. Приятелски контакти ще донесат истинско удоволствие през втората половина на месеца. Обстоятелствата ще се развият по такъв начин,
че ще възникне някакво градивно съперничество между знака Риби и обкръжението им, за което всички ангажирани в този бранш ще говорят дълго време. По финансовите въпроси месецът е благосклонен към вас, което ви позволява да се наслаждавате на плодовете на труда си. Не пропускайте възможността да се поглезите и да отидете на малко пътуване или да си купите дългоочаквана вещ. Ноември месец за здравето на знака Риби ще бъде като тихо пристанище, на което ще може да отпочинете телом и духом. Достатъчно е само да се заобиколите с близки и любими хора. Пожелавам ви благодатен ноември месец! Скъпи последователи и случайни слушатели, това беше кратката нумерологична прогноза за ноември на 2024 от мен, Розалия Калбатис. Пожелавам на всички успешен месец и ви благодаря за вниманието. Ще се радваме на подкрепата ви, а за допълнителни лични съвети може да се свържете винаги с нас чрез контактите ни под видеото в описанието. До нови срещи с прогнозите ни за месец декември. Очаквайте и много скоро годишният нумероскоп за 2025 година.